седналост казаха. О, седналост, какво ти Аха. знам? Ама трябва да стоим тук, не знам. Сигурно Да е то стол. седнем ли трябва да седнем? Какво Май да трябва седнем да правим? трябва, да седнем. Ама, ще са да ходят от той да е. Трябва да Че... пие Той вода има да тук ям. туалетна бе, ела. Нали? Ама то дали е отключено, батко? Абе, и за какво ни викат? Опа, съжалявам, бате. Како Рокси винаги си била лоша към мене, се ма биш. Свинявам се на беси нарочно. Ади, простена да си. Простина да съм, да. Така е. Жива и здрава да си, како? Няма ли тук емоции? За танци, манци? Има бе, ама какво беше сега? Кой знае ли? Абе, знам, ама не знам. Добре. Май няма, аз вече се обърках, на много места съм ходил. Да, бе, аз той. Ето бе на F12. F12. Не става. Как да става бе, какво бе? Да видя на стойката после, ама сега... Намисли си како F4. F4 не... Да, става. Намисли го. Стана. Какви модерни жапанки имате? Много красиво, обичам зеленото. Косата ми така. Много хубава прическа имаш, че како е Рокси Чокшукар. Благодаря, съм, аз я направих. Чокшукарка си. Не ходя на фризори, както повечето ходят. То това са загубени пари, како? Да, бе, да. Ами ти, батко, да не бръкна в контакта или просто сега ставаш? Бях за риба и ме удари мълния. Да. Добре. То с май по-голям цигани от нас ще излезе. Каза се, да никак не иде. Да, бе, да, много срамно така. Ние циганите поне правим хубави неща. Ние циганите поне сме сериозен човек. Да, бе, да. Какво са тези жапанки, как пишете на такова окейче, как беше той, Найкли? Как се казва? Нике. Нике, моите са тук. От Никел Чокшукар метал. От бит пазара, даже имам и джобчета вътре. Лев и 50 с ДДС. Без ДДС, не ми говори за ДДС, че лошо ми става. Там виждам нашата комшика, ето я виж, тази. Къде бе? Там бе. Фатме ли, как се казваше тази? Да, кака Фатме? Тя много хубави мекици прави осмарки. Да, бе, много. За байрама дава на мене. На мен ми даде много. Направо не можех да ги Точно го чакам още... Баклава има ли? Още малко и си отивам от тук. Той змамник, то змамник. На мене ли? Да, не ми ли че знам. Кака Рокси много гибеци фърля и бързо изхабява манджата. Да, те. Раздава се в дискотеките. Раздавам се навсякъде, на сватби, погребения, навсякъде се раздавам. Меркендес са Чокшукар. Като видя този Меркендес направо. Бучукар Меркендес. Да, не се го взел от Мечо. Не бе, купих си го бе. Искаш ли ти на тебе един такъв да купим? Да имаш и ти. Не сме чак мангали. Да, бе, да. Къде този приятел, къде загина бе? Айде да си ходим, не ми се занимава с него, много мразя да чакам. И аз? Айде отивам си. Айде. Не мога да го чакам. Къде отивам и како е? Не знам, ти избери някъде да хапнем, да пинем. Че то тук още трябваш да хапнем, ама то няма манджа. Чакай сега, ще заведа да хапнем. Чакай сега. Чува музика бе, като съм изпрени тонко лънче. Музика не съм пуснала. Не ми добре. Не съм пуснала някаква музика. Да бе, како сме рада, аз разбирам, ама. Къде беше сега този хот-дог, мот-дог? Не знам, аз за първи път съм тук, не мога да ти казвам нищо. Батко, чакай, трябва да видя. Да, пуснем един GPS. Тук по-напред намери гласа. То тук няма таки GPS-и, тук се оправяш на око. На око? Дай напред. Его де. Да не хвърляш око. Тук малко хигиената не е много. Има някакъв припаднал.
Той се луд, стая го да си стои тук. Тук е, те се паркира. Чакай сега да паркирам, дете слиза. Айде, готово, чак ще карам. Айде, како? Како? Ко направим? Сакат си нещо газа ми не може да стане. Ей, удари в колата. Айде, како сме радел, айде, да Газъкът не може да стане, дигаш ръцете. Не знам. Ех, майка му, че ми е лошо. Не помня, много лошо. Нищо. Това е тая кака. Това е тая кака от зад, бе. Аз не ми харесва много просто. Аз му викам Валентино. Не ми харесва гърби. Ще излезна навън. Валентино, Бабка, това е да. хубаво. То няма ли такова Италианско марка, звучи бе? така, много хубаво. Много грозна тая в гъс. Направо лошо ми стана пръста. Все как е. Не ми харесва, няма да влизам. Много Ами, грозно. храна, вода. Ще се взема като се разкара тая пачавра. Като гледам как са се облегнали на бара, како те трудно ще си тръгнат. Къде отиде нашия брат? Може нещо да е заспал за малко. Мога да дойда с тебе, но няма да говоря, защото ще... Заповядайте, заповядайте, не се срамувайте, тук са Аз най-хубавите не и се качествени хора срамувам, да бе, взе. няма говоря тук сега, да чеш. Заповядайте, Прекъсват хапнете малко, тук са много хубави и качествени. Много Здрасти. са хубави. Да прекъсват се малко разговора. Ау, Аде, Ние сега. тук имаме семейно сега как съм? скрит. Как съм сега в момента? не бе, показах, че прекъсвате ни разговора. Не съм А. казала, че прекъсваш тук. Я за малко че. Аз ли бе? Бах му майката, не разбират тези хора. Ужас. Ади, каката изчезна. Ай, изчезна майка ми стара. Путка с путка. Майката. Е, това е. Що ти Добър казвам, батко? Добър ден, госпожице. С какво Айко, да ви и на помогна? мен, че ми стане лошо, вече Значи, и припада. аз мога така да Не, правя. припадам. Да. Госпожо, много сте красива. Господице, какво да бъде за вас? Майко. Да. Колега, обслужи го този булката. Да, господа. За какво? булката с зелената коса. Ай, Ама без да е бил. Ама що я биеш, бе? Абе, бой вкъщи съм. Смирите би. За Много за булката плюс ти. с зелената коса, 5 хот-дога и 5 Е, баси, Ама- тя ще стане дебела, би. колички. няма бе, не се притеснявай. С какво да бъде? Имаме с американски, имаме с кетчуп, имаме и с майонез. Дай от всичко. Удри. Аз ти казвам, Удри, ще удри. стане до утре 100 кила, бе. Остави Може си. ли, искате О, ли, че ми стана американските са най-хубави, другите... Ама Тео, са няма май 50-50. килата и удрал. Тя бюст. тренира фитнес. Да ви Ама направя тя, пет тя, американски, които са уникални. бюстът е много голям. Абе, май ги удра в Госпожо, бюста много ти е сте красива. яденето. Желаете То ли от да ви направя фитнеса. 5 американски? Те са много уникални. Тя малко Хубави ни са. чува. По-силно трябва да й се вика. Може ли я пипна бицепса? Госпожо, Може ли я пипна Не, бицепса? оставете, Не Бицепса, пипай, не бицепса. пипай. не пипай бе. Не бе, бицепса само. Няма Не да е това. пипаш. Желаете ли да ви Ама тя е направя яки 5 мускули, бе. американски? Ако искате. Те са Да не- най-хубави в менюто. Да не сте фитнес инструктор. Да. Ох, Е, записвам се на фитнес. Къде да Кака дойдем? сме Релда много бакаре носила чеги. Слушайте, слушайте сега. Искате ли да направя 5 американски? Те са много хубави и те Да, са бе, да, най-хубави. направи. Добре. А нещо за Звук. пиене имаме кола, айран, че Валентина яла. нямате проблем. Да. Такова кренвир ще я Ама, свърши, какво ще искате? сложа моето, ще го пържи тук. Не бе, не. Братчет, не дей, бе, не дей, ще ти трябва, бе. Чевецата трябва да се пред, бе. Малко Аз сега. 14 имам, бати. Аз знам, бе, аз Абе, 12 съм защо за набрал. американския хот дог има картофи? Си Еми, използва. да, трябва. Ама не, мисълта ми е защо вътре? То трябва да е Еми, отделно. по принцип трябва да е отделно, ама не знам, що е така. И аз слагат, това бе, си в мисля. американския слагат и царевица. А, да, и И- царевица. да. Да, В американски слад пържи картофи и лук. И А, кисело да, зеле. сочиран лук, точно е, да. Ама Точно е. американци. О, колата. Ама той в американския си има лук, бе. Хикс седмицата, бързо, моля, хикс седмицата. Къде бе? Отстрани, ще го видиш там отсреща е, там е паркирана. Добре, нещо за пиене. Госпожо, от колко време сте в града? За пиене само, да попитам. Една кола. Количка, няма. Да, да. Готова ти е само- хик седмицата.
Ох, мерси, мерси. Само ако може да станете тук ви да пиша фактура. Взимали менше, изчезна. кака сме Тук реда. си, тук си. Госпожата, Пишете на на тебе ли? мене. Да, че имам такова. Чакай да Още една сметна сега. госпожа. Аз Пиши не на мене. съм- Съм не се съм на много фитнес запознат. Аз съм богат, сега не пара има. Колина. Госпожа, Нещо елате за такова малко. трябва да бъде. Бе, За? Ей, пиши му писа на на него. него. На то. Пиши на мене, аз съм някой, богат. ама не знам на кой. Ти да не се хвана с Написах я закусите. някой, ама. Ама си вземете ходозите, ехо. Чакай, тя се върне, другата кака нещо си говорят. Да си говорят, ама да ето. Ей, ти да не се хванат за Не косите мога ги само. взема, аз имам няколко Няма, в мене. Не, господина, къде ти е любимото число там отзад? Батко, Бе, как ли е по-добре от 0? Ехо. Добре. Стоя там със сорочната коса. О, Ела тук, бе. Ти. Заплетки ще си Ела, Иди. иди, говорят, ела, няма бати. с това, на Кажи си самообслужване, номера, бе. самообслужване. На самообслужване ли? ко? Момчета дойдох. Абе, викате на каста. Абе, добре си дошла. Аз го викам, а той ни чува. Ела тук, кажи бе. любимо число. 6-2. 6-2. Така, заповядай и Брат ми, ти тук ще изгниш, бе, той си. само ти Кой дам. да Много, обеща, много обачкам, брат. Име за това правя Ма пачка. много обачкаш, Заповядай, ама една 3 колко мистерии подарък днеска от удари човек. заведение. Да, батко. Добре, че и Значи- казиното. Иначе шефа пари не Лек дава. ден ви желая, господи, Толкова и време работим приятна тук, Повярвай, едно Пашко, бонус не ми е дал. Жив и здрав да Тихо, че си, там че ни слуша храниш. Още ли ме Нямаш притества? проблем. Истината е Ще Ще такава. продава. продава, Дълга е ще с тебе. продава с карата. Всичките. Карата за машинка. Мистерията да не ми. Аз съм ударил 2 мистерии битка. Има нещо, ще ти кажа. Окей. Како? М. Взех ти поръчката. Ай, благодаря, батко. Нашия батко ми обърка името, каза ми Есме. Аз така не се сказвам. Ама нищо, той малко забравя. Маля, как си го грабна така? Тая Чакай, вика- како? Тая ми вика такова, ако има нещо, да такова да й казвам. Ако някой ме спритеснява. Много ми е любопитно. Аз ще да казвам на вас, ако някой ме притеснява. За ако трябва да казвам на непознат. Хубаво, ма как се отваря той нещо с става, не става. Трябва да си намислиш F2. Тук ли бе? Майка му стара. Телефон нямам бе, ай! Къде е баткото да ми вземе телефон? Мата, аз много странна. Чакай, како? Аз чакам, не бързам.